Около една трета от произведената храна в световен мащаб отива в буклука, без да бъде консумирана, макар и да е годна. Във време на война и растящи цени все повече хора търсят евтини продукти. Джейн Димитрова и Велин Керков са създатели на мобилно приложение, което цели годната, но непродадена храна да стига до хората. Вдъхнови ме това, че като студентка в Италия видях едно сходно приложение, което работеше страхотно в италианския пазар, и като човек с ограничен бюджет и ограничено време, тъй като имах много изпити, търсех лесно решение да се изхранвам. И открих това приложение, което ми позволяваше всеки ден да избирам кутия изненада с храна, която е абсолютно годна, но е останала в излишък от пицари, пекарни, сладкарници или от ресторанти. Днес приложението си партнира с над 300 бизнеса в 4-те най-големи града в България – София, Пловдив, Варна и Бургас, и има регистрирани над 30 000 потребители. В началото беше изключително трудно. Самите бизнеси нямаха доверие към нас, всеки изчакваше всеки, а от друга страна крайните потребители, нали, за първи път чуват такова нещо, ние имахме малко обекти, съответно нашата услуга разчита на това човек да отиде на място да го вземе. Колкото повече се развивахме, колкото повече обекти добавяме и колкото повече успяваме да разкажем на хората колко голям проблем е разхищението на храната и как непрекъснато ние участваме в това, все повече хора се заинтересуват и успяват да се възползват от нашите услуги. Приложението е напълно безплатно и е лесно за използване. То работи с геолокализиране и спрямо хранителните ви предпочитания можете да видите заведенията за хранене близо до вас и да си закупите кутия изненада с храна, която да отидете и да вземете от избраното заведение. Кутията изненада съдържа храна, която е годна, но е останала в излишък от заведението. Могат да са круасани от витрината, сандвичи, които вече са приготвени. Може да е обедно меню от някой ресторант. И храната се купува с поне 40% намаление. Дори има заведения, които предлагат 100% отстъпка, което на практика си е дарение. Изхвърлянето на храна е продоволствен и екологичен проблем. Голямото количество храна на буклука замърсява околната среда с вредни емисии въглероден диоксид. Разхищението на храната е един от големите замърсители на околната среда. Всяка една храна, за да бъде направена, тя използва доста ресурси, включително вода, човекочасове работа, транспорт, топлина, нали, дизел, всякакъв тип гориво, след това помещенията и така нататък, след което когато това се предава на крайния потребител, бизнесът всъщност реализира някакъв тип печалба от целите тези усилия, които е вложил в създаването на храната. Има статистики, в световен мащаб около една трета от храната се изхвърля. Това са 33% от годната, вече произведена храна, която отива в кофата. А в същото време има толкова много гладуващи хора. Горе-долу един на всеки 8 души в световен мащаб е под прага на бедността и няма какво да яде. В България цифрата е около 1,5 милиона българи и ние се стремим да намалим това количество, така че не само да не се изхвърля, но и да стигне до нуждаещите се. Предстои скоро да предлагаме и опция за дарение в платформата, така че наистина да помогнем на тези хора, които най-много имат нужда от това. Иначе в едно заведение средно се продават по 3-4 кутии с храна на ден. Една кутия е средно половин, 1 кг. Наистина много зависи от вида заведение. Разхищението на храна в срок на годност е голям проблем и за хората от хранителната индустрия. Стефан Илиев е управител на заведение за хранене, което използва приложението. Той отчита спад в количествата незакупена годна храна, като успява да продаде между 60 и 70% от нея. Със сигурност проблем с останалата храна съществува във всеки един обект, не само при нас. Така и ние също имахме този проблем, защото остава храна, която е абсолютно годна за работа и за консумация, но вече няма този търговски вид, който може да я продаде, нали, на реалната и цена. Затова приложението, което позволява да се оползотвори това нещо, е една брилянтна идея, защото по този начин работят и двете страни. Едната страна спасява качествена храна, а от друга страна бизнеса печели, че реализира продукция. Илиев забелязва и положителен финансов ефект за бизнеса си от приложението. Положително се отразява на бюджета, защото реално поне можем да избием стоеността на самия продукт, дори с много минимална печалба. Но за мен по-важното е, че наистина тази храна не отива в кофата, защото трябва да бъдем отговорни към храната и към природата, защото тази свръхконсумация мисля, че трябва да приключи вече. Създателите на приложението мечтаят проекта им да се разрасне и в други български градове, както и в други държави на Балканския полуостров, където такива приложения липсват.